Здравей! И. Смуча на уши 4 пъти, защото химичният елемент с атомен номер 4, който съдържа 4 протона, е берилий. Берилий. Трябва да са точно 7, за да не ме оберат на попа в четвъртък. Днес мисля да не хода пеш на работа, защото като мина покрай блока на семейство Петрови, точно в 9:16 кафява саксия с 6 числото на дявола, с 6 черни петуни, ще се стовари върху главата ми и ще умра нелепо. Но ако мина по утре петлика, знам, че заложената бомба в контейнера за боклук ще експлодира и ще ми обезобрази лицето. Отпивам 4 пъти, за да не се подхлъзна в банята и да си щупя левият прешлен. Сега трябва да тръгвам. Ще хода с трамвая. Дано трамвайната мотриса е номер 3065, защото в сряда ще настане потоп. Ето защо ще си обуя червените кецове. Ето, тръгвам. Включвам и загасям лампата 5 пъти, иначе котката ми ще умре от мозъчен аневризъм. Хайде, чао! Хубав ден и не го мислете много. Чао!